Дали този човек казва истината или лъже, ще ти подаде този топъл такос. Добре. Качи се и комент. Честита нова година! Да сте ми живи, да сте ми здрави, да сте ми румени. Тук те са в силата си и перфектно знаят какво правят. Можем с нещо гаранционно, което е гаранционно през цялата